Така, днеска деца отново ще се запознаем с пътпадъците. Али, отиди на задния момче. Това са птици, които живеят в природата. Най-често се крият в тревичките. Али, иди при Сиско. Али, иди при Сиско, момче, иди при Сиско. Значи крият се в поляната и там, когато ловците отиват, пускат кучетата да ги дигнат във въздуха. И тогава се стрелват. Не пипаш. Не пипаш, Али. Сега, деца ще ви покажа как може да разпознаете мъжки от женски пътпадъци. В случая имаме няколко видове пътпадъци. Този се казва смокинг. Вижте, бяло отпреде. Така, ето го другия. Този е с малко по-малко бяло. Пак е тип смокинг. Сега може да разберем от пътпадъците, от окрасата можем да разберем дали е мъжки или е женски. Вижте го, този той се обади. Този не беше? Да! Погледнете как на гърдите му е жълто коремчето. Виждате ли го какво е жълто? Виждате ли го? Коремчето е, тук по гърдите е жълто. Ето го показвам на вас. Сега ще ви покажа от същата порода женски. Ето, това е женска. Вижте женската как има чаране на гърдите. Това е женски пътпадък, който снася яйчеца. Почти всеки ден снася яйчеца. Сега ще ви покажа, даже днеска са снесли няколко яйчеца. Ето, 3 яйчеца има. Сега ще ви ги покажа и на вас. Не мърдете. Не оставете. Виждате ли, че са различен цвят? Да. Едните са на петънца, другите са по-чисти. Така. Сложил съм храна. Каква храна има? Това какво е? Това е смески. За да може, когато кълват пътпадъците, по-бързо да се смила и на крачка да по-лесно се освоява и могат по-бързо да снасят яйца. Иначе трябва да кълват песъчинки и камъчета. На задния ли може да държи се на задния? Така, няма пътпадъци. Погледнете този. Казах, едните са мъждурски, другия е фараон. Вижте го този какъв е черен. По-тъмен. Ето. Видяхте ли го? Сега. Това са малки птици, които снасят много често яйца. Тези малките яйчеца, едно яйчице е полезно много. И едно толкова яйчице голямо е по-силно от кокошто яйчице. Едно малко яйчице е силно колкото 2 кокоши яйца. Значи едно яйчице на ден, като изяда детето, и се едно е взяло 2 кокоши яйчица. Арамчо, снимай ги по-близко, моето уче. Ето ги виждате, има и мъжки, има и женски пътпадъци. Както казахме, гърдите на мъжки какви бяха? Жълтеникави, не са били черни. Ето го мъжкаря, вижте му окрасата, това е мъжки. Това е мъжки, а това е женския пътпадък. Вижте как самите му гърди са вече шарени. Ето го още един женски. Малко. Разбрахте ли всичко за тях?